Здравейте, приятели! Аз съм Николов. Отново 7 дни завръщане към личната сила. Днес сме с Кремена Радулова, Астрофокус Академия. Здравей, Креми! Здравей, Ясене! Здравейте, приятели! Може ли да те помоля, много от нашите познати приятели се интересуват как да се свържат с теб? Коя е страницата ти в социалните медии, Фейсбук? Най-активна е страницата във Фейсбук. Тя се нарича Астрофокус. Просто написвате във Фейсбук Астрофокус. На кирилица или на латиница? На кирилица е написано. Може да напишете и моето име. Кремена Радулова и чрез него да влезе. Кремена Радулова. Да. Окей. С О. Радулова. Добре. Ти имаш възможността, разбира се, професионално да осигуряваш консултации? Астрологични консултации? Да, благодаря за това представяне. От няколко месеца вече Астрофокус има и свое място, свое студио. В София говорим, нали? В София, да. Центъра на града. Центъра на града, където провеждам, всяка сряда има такива семинари, в които говорим за силата на знаците. Сега скоро ще продължим за силата и на планетите. Така че може да виждате събитията, обявяваме ги в Астрофокус страницата. Чудесно. Тоест, ние на този запис, както и на твоята страница, посочваме твоите телефони, който има желание да се запише в някои от курсовете. Много от вас ни питат къде са тези Астрофокус академии. Ако живеете в София, имате възможността да се включите в тази академия. Има офлайн събития, т.е. това означава наживо. Има онлайн събития, има онлайн записи, които могат да ви бъдат от полза, така че възползвайте се от тях. И сега, коя е седмицата, с която ще имаме възможността да усилим силата си? Февруари е много интересен, защото ние започваме всеки един от тези периоди ги започваме по някакъв специален начин. Да. Този път, нашия период от 15 до 21 февруари започва с пълнолунието. Пълнолунието, луната се намира в знака Лъв, съответно Слънцето е в знака на Водолей. Това е едно... В целия си блясък. В целия си блясък това е едно пълнолуние на изявата, защото връзката между Водолей и Лъв създава една атмосфера на приятелство и една атмосфера на забава. Така че това е едно пълнолуние, ако може да кажем, на забавата и на забавлението. Ние дори сега усещаме част от тази енергия, ма забавно ли? Винаги е много интересно как се свързваме с енергията, когато започнем да говорим за конкретния знак. Също така Меркурий продължава да е ретрограден, продължаваме да търсим нещата от миналото, които не сме успели да свършим, продължаваме да търсим в себе си нещата, които не изразяваме правилно. Мога ли да те попитам само нещо в тази връзка? Можем ли да кажем, че това е периода нашата лична сила и съответно силата на обаянието ни, на харизмата ни да достигне максимално далеч, смисъл? Това ли е връзката между Лъва и Водолея и как би го коментирала? Ами това е едно много добро определение наистина на Лъва и Водолея, защото Луната в Лъв показва нашата нужда да бъдем забелязани, да бъдем оценени, някой да засвидетелства по някакъв начин, че ние сме му дали любов, че ние му показваме нещо, от което той има нужда. И съответно Водолея е онова, което ние получаваме като обратна връзка. Тоест, тук е даването и получаването са много хармонични и симетрично, така, ако мога да се изразя, показани. В себичния аспект, ти ме поправи ако греша, а в себичния аспект Лъва търси вниманието за себе си. Тоест, ние егоистично привличаме вниманието на другите, но пък в щедростта Лъва пък ни дава възможността онова, което имаме за този свят, любовта си за този свят, да достига до хората, нали? Да, това също така много хубаво го изрази. Бих казала, че Лъва е знака, който създава живота. В смисъл, той е свързан с животворящата сила на Слънцето и това е начина, по който ние светим за другите, начина, по който ние изразяваме другите. Да, наистина много често пъти това е знака, който може да ни опари, който може да ни изгори, който може да си мислим, че не ни обръща внимание, но всъщност кой има по-голяма нужда от внимание? Той или ние да му дадем нашето внимание? Mm-hmm. Водолея пък е онзи знак, който е свързан с това, тази светлина да достигне до най-отдалечената точка. Това е знака, който е свързан с масовите неща. В смисъл, това са крайните квартали. Това е умението ни да разпределим тази енергия на всички, които имат нужда от нея. Не случайно, той се свързва и с електричеството. Добре, чудесно. Кажи ни за какво е подходящ този период, моля те.
Ами този период е интересен с това, че на 18-ти Слънцето ще смени знака си, то ще влезе в знака на рибите. Тоест енергията на водолеите постепенно започва да преминава в много по-емоционален вид. Mm-hmm. Както казах, Меркурий продължава да е ретрограден. Съответно, Луната вече започва да преминава в фазата си на отдаване на светлина, т.е. тя започва да намалява. Да. Това е периода, в който ние действително трябва да разпределяме към другите. Пълнолунието е момента на най-пълната изява на нашите чувства, на емоциите, на нещата, които би трябвало да дадем на света. И след това да покажем по-скоро. И след това е периода, в който дистрибутираме или плодовете, които сме събрали, ги разпределяме към другите. Така че това е един период, който вече е свързан повече и с отдаване на другите. Той е свързан повече с физическа грижа за тялото. В смисъл, това е период, който е много подходящ за освобождаване от токсини, за всякакъв вид такива диети, които пречистват тялото. Това е много подходящ момент за започване и на житния режим, който може би много хора го правят вече. Да. Така че момента около пълнолунието е силен именно за това да се освободим от нещата, енергията се издига на повърхността, ще сме много по-емоционални, много по-лесно възбудими. Така че трябва пък тук да имаме едно, но да не избухваме прекалено много, тъй като енергията на Луната в Лъв е свързана и с външната изява на гнева. Така че седмицата е динамична, интересна, има така много прояви в нея. Почваме с Луна в Лъв, завършваме с Луна в Скорпион, където чувствата стават супер интензивни и много драматични. Така че започваме с изява, завършваме с драматизъм. Okay. Хубаво е да се опитаме да сме по-осъзнати. Чудесно, благодарим ти. Обобщение за силите и за лидерските умения, които ви съветваме да развивате през тази седмица. Главна наша тема. Задайте си въпроса, как е организиран живота ми? Как съм организиран самата аз? Моя дух определя ума ми и качеството на мислите ми? Или обратното? Ума определя духа. Духа подхранва ума или ума ограбва духа? Ето това са ключовите въпроси в случая. Оттам, във връзка с чувствата. Чувствата дефинират мислите ми или мислите дефинират чувствата ми? Как стоят нещата за обикновения човек или нека да кажем за всички нас в обичайното ни състояние? Ние позволяваме емоциите да ни залеят. Емоциите започват да контролират оттам нататък физическото ни тяло, контролират ума ни, контролират мислите ни и оттам какво се случва? Най-често чувствата ни ограбват духа ни. Най-често чувствата ни подчиняват мислите ни. Ние ви съветваме следното. Ако искате да бъдете хората на силата, ако искате вашия живот да е живот на нарастваща сила, тогава обратно. Задайте си въпроса. Има ли как ума ми да се изпълва със силата на собствения ми дух? Има ли как и кои са практиките, с които духа, който нахлува все повече и повече в ума ми, да дефинира мислите ми, а мислите да контролират чувствата ми? Не става въпрос за ограбване, не става въпрос за кастриране на чувствеността, напротив, става въпрос за развиване на една духовна емоционалност. Това е периодът. Желаем ви успех. 7 дни завръщане на личната сила. Моля, обърнете внимание на нашите програми, които постоянно създаваме и рекламираме за вас. Те са за вас и вашите близки. Те са безплатни. Имате групи за подкрепа. Възползвайте се. Вижте линка под този запис. И ние ви желаем успех. Аз бях Ясен Николов и Кремена Радулова. Успехи от мен. До следващата седмица.